Yalan abiş. Работа как работи? Работа да видиш как работи. И покривалото как се мъх? Е тук вътре погледни. А сега не виждам, гледам стоя. Еми не, той стои, защото сменя посоката. Ама тук е на късата страна и по-дълго стои в края. Ето, гледай сега. Погледни да видиш, не? Погледни вътре. Видял си. Не изчистил всичко. За една нощ изчистя на дъното. Дай ли тук да оправим?